Така, здрасти, вече сме на живо, не, но на запис и ще го качиме след това. И какво, значи аз имам теория, Николай, и казах тази сутрин, че има опасност властта, т.е. в страната ни да настъпи диктатура на глупостта, на глупаците. Глупавите хора да вземат цялата власт и да ни съсипат държавата. Е, това ме е страх. Така ли? Значи, примерно, мен на това. Аз мисля, че няма да стане такова нещо, защото аз ще вземе и коронавирус. Така. Гледам колко хора се виждат проектовете. Тук има в пиковите часове, 8-10 часа. Да. Става ужас. Вътре си като търдели ме аз пред тези проектовете. Да. А то, примерно, заживява толкова заразени, ми тръгнат повече хора с колела на работа. А, ето. Това бях правил сам. Да. И защо не тръгна? Няма сутра, се викам, като отивам на работа, ще направя една снимка и ще ги видя, но допустимо ли е това да се тръгва толкова хора в тези арезни пътува? Да. Да, може да се дава. Ето. А да. Примерно с едно хориоритет, нито с друг поле на хора има, нито нищо. Точно така. Аз да, имам, като беше миналата зима, имаше ли сняг в Пловдив? Нямаше. Нямаше. А цяла зима ще си кара колело. Да, само с редки изключения, когато вали дъжд малко. Да. Да. Е, добре. Ами редки изключения, това беше един дъжд, добра и караш. Повечето хора... Това пример е хубав, хубав е тия пример, защото излиза тия дето карат колело са много малко хора, значи умните хора у нас, а тапаналите в автобусите се бутат, дето си кашлят в лицата. Да? Да. А пък повечето пък пътуват из коли. Да, така е, така. Да, те пък не... Хем, здравето си пазиш, защото това е тренировка сутрин. Така е, така. Да. Ето. Иначе ти си съгласен, че има опасност у нас простотията да вземе надмощие, да вземе властта даже. Да, напълно съгласен, че не една човек може да взема простотията надмощие. Надмощие, да. А малко са малко по-интелигентни хора, да би следва да. Ако се видят, че има, примерно, някакъв отбор, не знам колко е вярвам, дали го има толкова на възрата, но ще обрати, айде да приемем една 30-40%, че има някаква истина. Има. Аз имам средите в Пловдив, 209 заразени. И сме втория по големина град. Една баба изпиламат ли като град или като население или не? Май още, може, не е сигурно, може би не е още, все още. Еми, преди 10-15 години на преболяването, ние бяхме над, преди Варна, втория по големина град, ставахме поличани, че ние втория по големина град са живели. Да. А сега до година свидем в градка, ама тук заплащаме, 209 заразени, примерно. Да. В София, ай, там се казали, там се е естествено, че има толкова много 900, поне 1000 заразени. Да, да, да. Що просто не си тръгнете в колелата и да си казват, ще спазваме дистанция. Другия проблем, влизаме в големи вериги, магазини да пазаруваме като Калфан, като Лидъл. Значи казват, спазвайки дистанция. Аз спазвам, не да спазвам дистанция, да не се бутам, обаче в ляво от мен, не, в дясно от мен има каса, бях в кас на Калфан. В дясно от мен ми човек е на съседната каса и на
една ръка разстояние, как да спазвам дистанция. Да. Защо, примерно, не ги разрежат тези капли. Малко. Ага, да. Или, примерно, да навържат през една капка. След това да се сменят. Затварят те, които са работили, отварят съседните капки. Да. И така няма да се стръпват това хора да и ще се спазват дистанция. Вярно. Аз така го виждам. Абсолютно съм съгласен. Защото, ако са едни шестни на някой голям средствен магазин, примерно, там където работил в склада, така сме отнемали едно въже, писали сме влизането с това забранено или допускаме гошни лица. Да. Да. Николай, сега показвам, докато говориме, показвам снимки от твоя блог, от твоята фейсбук страница, дето играеш хоро. Това се чува, че е зумно. При тебе не се чува, така ли? Чакай, малко е зумно. Да. Добре. Николай играе хоро, много обича хората и народната музика. Затова съм... той е, между другото, е видеоблогър, Николай. Ти си на най-шумното място сега. Чакай, славато е шумно. Да. Да. Мие през тунела. А, през тунела, да. На Тарбори Стреч Обединител, тунела се... Под тепето. Не? Под тепето този тунел. Да, точно така. От Академия в Тепето. Да. Е, там е към аз беше шумно. Внимавай, като даваш интервю и говориш с мене, да не забравиш за пътуването по улицата. А, няма. Отивам на работа сега. Ето съм на булевар на Тарбори Стреч Обединител. След тунела, на тунела Север. Да. Потока Марица. Да, обаче, Николай, да те... Да. Да те попитам нещо. Кажи си мисълте и такова. Кажи си. Според мен е... Сега... Аз както се домисля, за до година, нали, идват... И на парламентарни избори. Да. След няколко месеца. Не знам дали... Да, кое сте от парламентарни избори. Не знам дали ще се съгласиш, обаче като гледам, гледам сега учителските заплати. Да. Една учителска заплата колко пари е според тебе? Някъде 1200 лева бруто. Да. Господин Борисов какво казва? И казва ли, че до година пак ще стигнат учителските заплати на 1600 лева брутна заплата. Така. Ами, според тебе не мислиш, че по една причина господин премиера ни ще сте изключали гласоподаватели чрез учителите. Да, обаче това не е честен начин. Не знам, ама. Мен ми се струва, че не е честно така да си купуваш изборите с държавни пари, увеличайки заплати на милиционери, на чиновници, на учители. Така... Да. Да, има го този момент, сега не може да отричам. Не трябва да си кривиме душата, мен това ми е мисълта. Сега, Бойко Борисов си мисли, може би, че прави хубави неща, обаче те не са... някои неща е направил хубави, аз не отричам, обаче доста неща направи. И истински важното в момента е да има законност тая държава, нали? Да, а ето, че забрахме за законността и сега ни баламосват с вируса. Да мислиме само за... и да се плашиме, а не бива да ни плашат толкова, нали? Все пак, ние сме зрели хора, не може страха. Да. Да, сега да трепериме всички заради вируса и да... Аз мисля, че сега ще ограничат тези нощни, ще затворят нощните заведения, барови, дискотеки. Ми нека да ги затварят, обаче това пък е, трябва да се мисли, много хора работят на такива места и ще останат без работа, нали? Да, и това прави според ми.
Да, защото тия хора, дето там са разни келнери и прочее, какво ще ядат през зимата? Аз това се питам, нали? Да, така. Да. За всичко трябва да се мисли и когато се взимат решения, трябва да се внимава. Да, така е, така. Защото ако им дадеме... Да, да им дадеме помощи като безработни заради коронавирус, откъде пък ще вземе тия пари? Кой ще ги изработи тия пари? Нали? Да, така. Да. Ето аз затова възразявам. И освен това сега се караме, трябва ли да се носят маски на открито или не трябва да се носят, а забравихме, че най-важният... Значи новата наредба, където я четох, маските са задължителни на открито само при определено условие, когато има купчури на хора. Да, да. Това е задължително маски. Където има скупчване на хора, а добре на улицата главната, като върват хора, нали, те не са толкова близко до тебе, нали, има дистанция. Примерно, там мисля, че няма задължение да се носи маска, обаче на протести, примерно. Както са протестите за свалянето на кабинета Орешарски, поред мен мисля, че трябва да се слага маска, да се слага дистанция, примерно в метър и половина, и да. Има друг. Да, протеста е сега не срещу Орешарски, а срещу Борисов и Гешев. Е, да, ама нямах ли, да се спазва. Да, да се спазва. Ако се спазва дистанция. Ако спазваш дистанция 2 метра, а ти как смяташ, един доктор каза, че като кихне един човек, в въздуха излизат такива аерозоли, казва, и те почват да хвърчат и стоят с часове на улицата и след половин час може да мине някой човек и да лапне тия аерозоли и да се зарази. Ти как мислиш? Това вярно ли е според теб? Абе, мисля, че аз не съм доктор, мисля, че не е вярно, ама не знам, как и не е го. Виж, той измисли това нещо, за да ни оплаши, значи във въздуха има много хвърчащи аерозоли, изкипи. Да, няма, че има много хвърчащи. Той, те, да, изпарният от колите. И тук не знам, да не знаем, ни в България живеем, а ние в България сме един от най-мръсните, един от най-мръсния въздух в страната. Да. Много мръсен, да, вярно, вярно. Примерно, защо майката е този най-обичен транспорт, електротранспорта. Ето, да. Да, един пазарджик, а в един пазарджик има тролейбусен транспорт. Да. Там има и тролейбусен транспорт, има и метро по земята. Да. Тук е Пловдив, Куприваса. Защо? Това беше грешка голяма, да. Това беше грешка, още говоря, че от времето на Гърневски. Да, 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 точно така. Вярно. Ето е. Защото ако не са го били раздържавили градския транспорт, сега ще сме да снимаме градския транспорт, да сме едната по проекти, а не да. Да. Падат житка по на централна гара на колелата, ако си помня. Да, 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 всичко. Имаше случай в Тракия, навсякъде. Свалиха навсякъде, да, вярно. Така. Ти наближаваш ли? Мина панаира вече. Да, наближавам. Ага. Айде, ще ти пожелава красен ден. Мерси. Твоите абонати на YouTube канала и на тях ще пожелава красен ден, да се живи здрави. Мерси. Жив и здрав и ти. И лек ден, хубава, приятен ден. Чао, чао. Чао. Така, поговорихме с Николай Димов, блогър, който, ето виждате, се интересува всякакви въпроси и ние с него така от време на време си разговаряме, обсъждаме и даже имахме някакви инициативи заедно, нали. Сега по този въпрос около правителството на Борисов имаме различни мнения, но виждате, това не ни пречи да разговаряме и така, и аз научавам. Мен ме интересува какво мисли той по дадени въпроси, да се надяваме и той се интересува аз какво мисля. И така
си, взаимно си влияят. Той е млад човек, аз съм по-възрастен, значително по-възрастен от него, но обменяйки мисли, разговаряйки, това има според мен известно позитивно значение и за двамата. А по този начин трябва да разговаряме. Ние възрастните с по-младите трябва да разговаряме. Трябва да намерим начин да общуваме с тях и да им влияем. И те на нас ще влияят и ние на тях ще влияем. Това е верния път. Еми, до нови срещи. Благодаря ви за вниманието, ако сте слушали това така импровизирано интервю.